И здравейте, приятели на YouTube! Аз съм Atomnia71 и добре дошли в този клип. Днес, както виждате, ще направим чат с куче. От много време не е имал чат с куче, този клип има най-много гледания в канала ми, така че днес ще направим чат с куче. Така, моля, въведете име. Кучето чат. Така, моето име е Георги. Чат, да започваме. Така, тук нещо не ме прие. Така, чат. Така, Гоше, айде чао, че може да бързаш. Че може да бързаш. Какво повежда това е? Ти. Ко? Ха! А? Б? Абе, Георги, аз съм само едно тъпо куче, че и бот отгоре на всичко. Що си губиш времето да говориш с мен? Ами така. Нямам какво друго да правя. Не ти ли писна да чатиш? Не. А какво? Не. Аз сега започвам. За малко. Вярно е, спор няма. Кучето измъква някъде от козената си клечка и започва да си чисти зъбите. Браво. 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 Никое. До куче не е като. Кое не е? Е това. Така ли? Кучето започва да удря Жорито по главата с бухалка. Абе, туп! Аз на тебе туп! Нали ти казах туп? Да не си бъркаш в носа, а? Ко? Б. Познай. Не мога. Не мога. Ами това е твой проблем. Да. Кучето подхвърля кокълче на Жорито. На, яш. Да видиш какво е да си куче. Не. Не. Искам. Ти си го яш. Голям прас. Какво се хилиш? Нищо. Аз дори не се хиля. Кучето гледа Гошто септично. Окей. Споразумяхме се. За какво?
Какво? Нарочно ли се опитваш да ме обесиш? Не. Само опитвам. Това нямаше смисъл. Схванах. Супер. Фак. Се забравим. Опа. Това вече нещо. Кучето е кучето от крайния квартал. Кучето е кучето. Готино. Това е мой израз. Готино. Кучето започва да се размотава из чата с провесена опашка. Познай. Ох, кученце. Кучето е АФК. Отива до кафето да си изпроси една вафа. Чакай. Не си. Тръгвай. Сериозно? Да. Ще ми бъде тъжно без теб. Пише го грешно. Това ще е готино сега. Иска ти се. Да. Много. Кучето чете уводната статия на 24 часа. Извънземни се присъниха на Силвио Берлускони. Прокурорите сбират митинг. Окей. И това важно ли е? Че си ми умничко. Батле. Аз не съм толкова умен. Наистина. Иначе няма 5 минути почиха една. Добре, хората, ще всичко този клип. Дано ви харесал. Втори епизод на Чат с куче. Може да има още един, ако ви харесал. Знаете, че наближава Хелуин и ще направя клип за това. Всичко за този клип. Дано ви е харесал. И чао! Дано този клип да ви е забавлял. Бай! И лайк, subscribe и абонат.